съм тая, която създава хаос в момента. Какво казваш? Създавам хаос на дните ли? Не, ти защото сме да се тръгваш, не? Не. Уил Роджерс парк. Велик ден. 19 април. Не, те са ще седи. Не, напира по-добре да се случи, може би има защо. Или стани, тати. Аз съм Маркия, Стани, тати, или стани, тати. Стани, тати. Сега нека дойдем да съберем тия таланти. На онзи, който спечели от 5, още 5. Стават 10. От двата, още 2, 4. Стават всичко 14. И сега заровим земята 15. Добре, от това число, като извадим дадем 8. Дадем 8. Да, 7. Колко числото 7? Казах, чух. Сега имаме закона, света.